Здравейте, аз съм Шерлок Хексмир Баум Пък, както виждате днес играме GTA 5 онлайн Snipers vs Hunters. Освен това виждате, че сме едва 4 човека. Не знам защо така на дни има хора, на дни няма. Оу май гад, аз и ти сме в отбор, добре. Както виждате, аз имам 1 милион. What? Откъде имам толкова пари аз бе? Вау. Аз нямам 100 хиляди сигурно. Мале, аз съм човека с милионите. Даже май, това е в кеш. Това е яко. Това е с определена дупка. Да, имам 1 милион в кеш и още 400 хиляди. Даже почти 500 хиляди. Тук е много кофти. И е садари. Не ядари. Аз това го оцелих два пъти. Сега ако ми го стилнеш... Той се удари. Аз трябва леко пред него да стрелям, нали? Този го оцелих. Аз го оцелих също. О, фак. Пред него малко, нали? Да, бе, някакво такова. Не знам как дойде, просто трябва да свикнеш, защото... Аз така го правя, но то се свиква, не може... Той е взел някаква друга. Кова сега? Къде е, бе? Ох, прото. С това направо ще му пръсна главата. Този го цели. Ох, аз не го. Леле, мале, внимавай! О, тук е! Този. Качи се на рампата. Фак. Оцелих! Оу, е! Добре. Спасих ти живота. Аз помисли, че аз купих. Мале, то пич е ненормален обаче. Какво? Принципно ние сега имаме опция да вземе колата. Наш кола, чакай. Пази се. Каква е тази кола? Брото, аз имам тая, стой. Е така ще се опитам да запуша тука. Нали, колкото мога да е. Колко пари струва тази кола? Почти 2 милиона. Ти трябва да събереш малко пари. Леле, на този капака му свалихме всичко, обаче не го убихме. Тук е! Внимавай! Много е зле, ужас. Бълък. Чай са. Той изобщо видя ли ни, че сме там? Не, няма как да не ни е видял, той трябва да е сляп. Проблема е, че сега кола не мога... Рект! Така, хора, време сега ние да ги размажем. Те имаха възможност, но нещо не се справиха като хората. Не знам, уаат. Това е рай за колите, гледай какво става. Е така по принцип трябва да е, с толкова коли, а не някакви... Ама новата кола къде е, бе? Там въгъла. Аз директно се телепортвам, уаат? Да, сетих се коя тая. Тя дето не си я купих. И сега от тука... I have a car. I have a pen! I have a car pen или... Как беше тази простотия? Уху! What the fuck? Тая нова тартака не... Също това не е нова, но... Някаква... Тарема. Човек, това не мога скача, аз си вземам прото. Това е бавно развиваща кола. Само... На външен вид ме радва яко. Често ли бе? Какво не се качи? Да, ударих се в това отгоре, дете. Чакай да не карам много близко до тези, да не ме гръмна. Аз директно на аутофария. Оха, ма трябва да карам на пътя, защото иначе колата не може да се засили като хората. И гледай да скачаш на това посредата, защото... О, гумата! Фак! Спукаха ми гума. И някой ми изпрати реквест за последване в Инстаграм. Хора, не забравяйте, всички линкове към социалните ми мрежи са в описанието, който не ме е последвал, може да го направи. Защото това става веднъж на светлина година. Добре, аз имам Т-20, защото не мога да скача с никоя кола. Принципно с нея много лесно мога да убият, защото прозореца е огромен. Аз не знам на тебе как не са ти спукали гумата до сега. Спукаха я вече. Ама на тая кола? Да, бе. Е, защо скачаш с нея? Ти реално не мога да скачиш май. Защото преди малко я спукаха. Аха. О! Уху! О, взимам си човек, тука някой... Аз съм при тях. Тези коли, готово.
Значи ли се, бе? Да. И един я го изнасилва, мама човек. Здравата! Мале, как го факам тука! Оу! Леле! Леле! Това беше много, много болезнено. Може ли си горе? Да. Сега и аз идвам. Мале, за малко да ме скочи. Уху! Давай! Как е, пари се малко? Давай! Triple penetration! Да не става? А, фак! Идиотска работа. Фо? Уху! Стой са! Бум! Човек, това няма умиране. А, премаза го, стой. А, кво? Ужас. Той е хак ли? Той е хак! Човек, той е хак! Еми, не мога да го убием, кво? Сериозно? А, най-накрая! What the fuck? И така, хора, време е за трети рунд. Дали ще направим 3-0 и по-скоро 4-0 направо една победа да запишем. Без да ни вземат нито един рунд. Да, наистина това ще бъде невероятно, но ще бъде наистина много трудно. Защото предния път те и двамата успяха да скачат, но за жалост не направиха абсолютно нищо така. Аз стрелям по той. Стрелям бързо по това! Чакай, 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 стой, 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 стой. Къде си, бе? Бум! Еее! Това път не изриви другите, аз мислях, че... Че аз му спукам гумата. Па той нека се сиди колко писка. Айде, май му спуках на гумите. Да. Поцели го. Rest in peace. То след... Тво стара? Бихме, бе. И така, хора, четвърти рунд, понеже един човек лефна, явно го саднахме, ама яката, защото направо ги размазахме. За сега е 3-0, затова сега ще се опитаме да си направим гавра за жало с човека. Както виждате, аз съм с кролбар и ще се опитам да го убия с ръчно оръжие, докато той е с огнестрелно оръжие. Да видим какво ще направим. Само да се надявам, че няма да го фейлна, защото... Принципно не искам да губя рунд, но не искам и да го убивам, често казано. Опа, то ми спука гума, пич. Е, сериозно ли? Оф, сега трябва хора да се взимат. Гумата не ти изпука, бе. Не, аз съм тапак! Мале! Аз съм горе, човек. Не ми взе кръв, стой са! Нали ти казах, слизаш и скрол бара. Куда на ме гръмне? Стой! Изчакай да се кача! Кри се някъде, прави нещо, идвам аз. Отвличам от вниманието да скача. Не знам как това не ми свали кръв, защото аз се стресвам като някой дебил. Стой, идвам! Мале, как му ме гръмне. Ай по-бързо, човек. Coming! Ай, горе съм! Аз съм зад. Не, фак, аз го прескочих! Стой! Сега ще се кача горе! Идвам! Ще ме гръмне заради тебе. Идвам! Фак, не мога да скача върху колата си. А. Излизай! Не, бе! Аз и двамата ви прегази. Да, обаче мен не ме уби. Добре, хора, това беше наистина лесно. За началото беше горе-долу равностойно, но когато този пичелев напросто остана невъзможно, човекът, който беше сам да спечели. Иначе лесни $11,000, наистина големи печалби се правят от тия LTS-и. Та това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви хареса и искате още да снима с Баум Пъл, който така хареса този клип, последите ми коментар и само ли да знаеш канал, за да не сидите всеки ден. Освен това не забравяйте, че ако искате да гледате от неговата гледна точка, може да отидете в другия канал, линк ще има в описанието и съответно от другия канал, ако някой не знае за този, просто да дойде и да гледа. Това ще бъде всичко от нас, чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.